Архитектурата на Третия райх – това не е просто строителство. Това е нещо много повече. Това е физическата проекция на една идеология, един светоглед, който се стреми да преобрази самата реалност. Да я преобрази чрез символи, митове и най-вече чрез бетон. Тук пространството не е просто неутрално. То е инструмент. Инструмент за изграждане на една нова, расова иерархия, свят на железен контрол и величие, което да всява страхопочитание. И точно това убеждение, изповядвано от Адолф Хитлер, е всъщност ключът към разбирането защо бетонът и стоманата се превръщат в оръжия на режима. За него архитектурата е била най-висшата форма на изкуството, защото тя остава векове, дори хилядолетия, като един мълчалив, но могъщ свидетел на силата. Добре, нека се потопим в тази история. Тя започва с една, направо арогантна мечта – да се построи цивилизация, която ще просъществува 1000 години. И за тази цел е нужна архитектура, която е проектирана не за настоящето, а за вечността. И това ни води до една от, може би, най-циничните архитектурни философии в историята изобщо. Представете си само. Идеята е, че дори разрушението трябва да бъде планирано като пропаганденен инструмент за бъдещето. Монументалната архитектура е трябвало да се руши красиво, за да остави след себе си вечно свидетелство за величие чрез камък. Така архитектурата се превръща в истинско бойно поле. Нацистката естетика рязко отхвърля модернизма, заклеймява го като нещо свързано с еврейски и комунистически идеи, и срещу него се изправя идеалът за чиста германска арийска архитектура, студена, симетрична и властна, проектирана да смачка индивида и да извиси държавата. И така се ражда плана за превръщането на Берлин в Германия световна столица. Този проект е напълно лишен от всякаква човешка мярка. Това не е град за живеене, а град за страхопочитание. Град създаден за да бъде гледан отдолу нагоре, с наведена глава. Ключовият момент тук е мащабът. Само си представете, Волкшале е трябвало да бъде храм на държавата, място за политическа литургия. С диаметър от 250 метра и височина над 290, този купол е проектиран да смаже човека, да му покаже, че то е нещо временно, а държавата, тя е вечна. Но с напредването на войната, мечтата за вечни градове започва да отстъпва място на една отчаяна параноична мания за отбрана. Грандиозността се обръща навътре, превръщайки се в архитектура на страха. Атлантическият вал е буквално архитектурното изражение на паниката. Това е една империя, която изгражда бетонна черупка около себе си от страх, опитвайки се да спре бъдещето с достатъчно много бетон. За да се постигне тази невероятна ефективност, прославутата организация ТОД разработва системата Регелбау, стандартна постройка. Това е нещо като военен каталог от бетонната епоха. Всяка позиция се проектира веднъж, но се изгражда стотици пъти. Една индустриално произведена крепостна система. А това, което е наистина потресаващо тук, е човешката цена. Защото изграждането на вала е абсолютно немислимо без използването на робски труд в индустриален мащаб. За организация ТОД не е било важно колко ще оцелеят, а колко бетон ще бъде излит днес. Тези бункери са гробници, в които е вложена не техника, а човешко страдание. И когато поражението вече се вижда на хоризонта, режимът се обръща към технологичния терор, към така наречените чудо-оръжия. Това е отчаян опит за възмездие, когато победата вече е невъзможна. Докато В1 е психологически терор, В2 е чудовищен скок в бъдещето. Това не е просто оръжие, това е нов вид война. Няма звук, няма сирени, ударът просто идва от небето и променя правилата на играта завинаги. И тук историята става още по-мрачна. За да се защити производството на това футуристично оръжие, то е преместено в подземни тунели, обслужвани от затворници от концентрационния лагер Митълбал-Дора. Това е една перверзна симбиоза между най-модерна технология и масово унищожение. Нека се спрем за момент тук. Това е, може би, най-ужасяващата ирония в цялата тази история. Програмата V2, оръжието на отмъщението, убива повече от 2 пъти повече роби, които го строят, отколкото цивилни граждани по време на атаките. Технологията, родена в мрак, поглъща собствените си създатели. И така, нашата история достига своя край. Грандиозната визия за световна доминация се срива до един клаустрофобичен подземен гроб.
Нека си припомним откъде започна всичко – с мечтата за Германия, град, който да символизира окончателна победа и абсолютна власт. Град, построен за вечността. А това е краят. От отворените площади на Германия до задушаващите коридори на фюрер-бункера, историята на Райха буквално и метафорично се спуска под земята, за да се погребе в собствения си бетонен саркофаг. Тези структури, построени със страдание и в сянката на ужаса, в крайна сметка не успяват да спрат края. Но в руините им се крие едно вечно предупреждение. Предупреждение за това как една визия, ако бъде откъсната от човечност и морал, може да създаде не само оръжия, но и монументи на тиранията.